световно известния, варненски обаче, артист и певец Димитър Петров. Светът е гордее на Варна Цепреклана, Филипп Петров. Не мога преди да връча това почетно звание, да не се възползвам и да пожелая на Филип да носи четиристишието на Димчо Дебелянов в себе си, да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смерено гасне и тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае Филип, нашия почетен гражданин. Благодаря много. За мен е наистина голяма чест да стоя на родната си варненска земя и много се гордея с това, че тази вечер ще запомня за цял живот. Защото за мен тази награда е много важно означава. За един артист с три десятка години излизаш на сцената, аз съм получавал много награди из цял свят и премии. И съм се удостоявал в Русия неоднократно за по-честен, най-популярен артист много години подред. Но една награда в моята колекция за 30 години има особено място. Това е Златни Орфей. За 98 година. Макар че беше последен Златни Орфей, аз успях да бъда последен гран-при на Златни Орфей. В Слънчев бряг. От тогава минаха почти 20 години. Ето още една много важна награда за мене и много важен знак да бъда почетен гражданин на един най-красив град на света. За мене е така. И съм щастлив, че тази вечер цялото ми семейство е да живо здраво е тук. Моя баща, Бедренския Коров. Моята удивителна леля, оперна певица, която беше примадона на Варненска народна опера и Софийска народна опера, Мари Киркорова. Тя сега напълно се занимава с моите деца, когато аз съм на турне и съм спокоен, че те са, че са в добри и най-важните и женски ръце. Моя Чичо Хари Киркоров, той е също тук, на 83 години. Жив, здрав и да бъде жив, здрав още много години. И донесих ви това шоу, първо, което съм направил премиерата в Москва, в Кремъл, в най-голямата зала в Русия. И дадох тогава думата на всички своите почитатели из цял свят и в Москва, и в Русия, и в България, че обязателно в таков вид, който го видяли в Кремъл, ще го видят из цял свят. И първото международно турне, което съм направил с 6 камиони с апаратури, с звук, това всичко го изградихме за няколко дена тук на тази сцена във Варна, в спортната културна зала. Аз издържах думата и съм донесъл всичко, което беше в Кремъл. И тича ми пука колко това струва. Защото да пее за вас, но тук във Варна за мен е безценно. Цялата ми групата съм щастлив, че да видя в родната си къща, град, на моята улица Беласица. Днеска преди концерта посетих своя дом. Вече няма го, има друг дом, но Беласица 30, това е ми адрес от моето детство. И съм за няколко часа преди концерта съм бил там.
И доведах в това място, където съм израснал своите деца, които днеска са вкъщи, а днеска са тук, да, вкъщи. Днеска са с мене. Ето ги! Алла Виктория Киркорова, Мартин Киркорова! Но пък гледайте, що гледайте. Пусна аз това свърт. Нека да ме видят всичките хора. Ну что, если выше на сцену, надо петь, а? Вы не против? Да. Мы споем. Первый раз в Болгарии. Мартин, держи микрофон. Алла Виктория, держи микрофон. Какую песню будем петь? Зайка моя. Готовы ли все? Айде да ме достанем всички заедно. Да им помогнете с ръце. Айде горе ръцете. Айде всички, поехали. Я люблю.
Будет ти по очереди. Он подносит, и ты подносишь. Ты подносишь, и он подносит. А передадим дедушке. О! Наси, папа! Не было бы папы, не было бы сегодня ничего!